Дай пълна газ. Ти се чуват цяла ден на моди. Чакай да мине. Ти можеш ли да качат на това тавана? Ще женят ме, май. Ще женят ме. Това е служената кола на метро, какво е? Завива към магазина. Моят магазин. 67,05? Да. Боже, мой ти моля там да я качиш. Пък е излязъл. Ще шегуваш ли ме, бе? Това да леле го. Заснех. Твоя намеривчо. И сега стана боя вече. Вей, тя жена, той дядо. Какво да прави дядо? Как пък много? Сватбата свърши. Вей, тя как ти е жената ми такова? Той си гледа него. Жената никой никаква реакция, ма и мъжа и той. Не стига. Целите всякъде гледат хората. Вижте се. И там хорила. Айде, булката няма традиция. Сега ще ви така, трябва да да открити. Тя може да не е ударал много. Ма сякаш се чу. Ако не е чукнал много, може младото момче да пусне дялото да си ходи. Само ли да издрънчи още един път? Или да издрънчи човека, така както е там? Въй, честно ти казвам. Бабата е. Доста с голямата кола може. Бей, бабата ще блъсне този. Че мотите да разнасят. Подара бе, явно може да е посмачкал чукнал. Те сме много се огъдат. Те са меки. Бастър, мастър, махе, майше. Да, 200 лева за бронята. Гати, циганите мръсни. Идеал, трябва Хайде, бурка, мърка. Голямата работа поне да беше. И той циганите са там, бе. той са страшна работа. Циганска, хубава работа, но циганска работа. Циганска, да. Виж ги се едно, който знае и постелене на чаршав, той да не има някаква традиция. Чаршав върху колата или покривка. Тя май не са почнала още. Не бе, вика болката, вика, що се едно Маля, той бебче има в колата. Бъдете ли продават ли? Ще водата малата горе си го. Бе, как ти? Виж ги, младите мълчат, да бяха в колата, пък и зад родителите се карат. Какво се разправя? Какво се разправя? Да изикат кабел. Да даде от 200 лева за бронята, века, ма се си хора. На мен да ми изчукат бронята, да ме води за толкова не взимаха. Той ще се размили поне с 50 аз. И ти ще тока идеш да знаеш, а ворът на нея блокам ще жена. На кой? Е, там да няма един цигански блок. Веднага се събраха тълпата. Ние вече като чуят музика, нали ги знаеш? Като зомбите след живо месо. Тук преди нещо циганите. Там беше една циганска махла и тук е другата циганска махла.